Правим най-лесната сладка рецепта на света. С затворен сливки. Взимай един оризов кейк. Взимам сега един оризов кейк. Мажа го с мед и много малинов дрейк. Намазваме оризовия кейк с йогурт. Йогурт. Мед. Хайде вземи оризовия кейк и го сложи в кафето. По 3 секунди. 1, 2, 3. И сега вече може да си сложим вкусния йогурт. След като сме намазали оризовия кейк, правим всичко още веднъж. Сега трябва да вземеш единия и да го сложиш върху други. Какво остава на едно тирамису? Кафе. Отгоре, поръсено. Просто виж къде е какаото. На камен. Оле, мале, стиг. Бих казала, че това е една страхотна презентация. Сега го сложи в хладилника и го оставяме да престои за следобедна закуска. Много добре! Браво! Ма ти не знаеш кой говориш, бе, Криси! Аз съм шеф Ники! Рецептата за йогурт ми харесва повече. Харесайте това видео и ни оставете някакви коментар. Чао!